Преди 2 години Виктория преживява един от най-ужасяващите моменти в живота си. Тежка катастрофа, която я оставя без 6 зъба, с операция на главата и огромен белег на челото, който освен физически оставя и дълбоки душевни следи. Душевен белег, да. Това, че в началото нямаш желание да излезеш от къщи, това, че не искаш да се виждаш с хората, ставаш много затворен човек, губиш желание за живот, за социален живот. Пък също време се чувстваш толкова самотен и имаш нужда от това да те разсея. Белезите от катастрофи е необходимо да бъдат заличавани със съвременните медицински средства. Далеч не само по естетически причини, обясняват психолозите. Човек по този начин преживява отново и отново травмата, защото всеки път, когато вижда своя белег, той се сеща за инцидента. От друга страна, самия белег му влияе върху качеството на живот. Твърде е вероятно да настъпи изолация, социална изолация, което всъщност е най-страшното, защото това довежда до още повече депресия, завишена тревожност. И така се получава един омагьосан кръг. За да измъкнат хората с белези от катастрофи от омагьосания кръг, се наема екип дерматолози от столична клиника. От ноември в продължение на 6 месеца те ще извършват напълно безплатно необходимите процедури по премахване на видимите белези от катастрофи и изгаряния. Нашата идея е да помогнем на хора, чието белези са видими в областта на лице, ръце, декулте, шия, уши. Белези, които биха повлияли на техния нормален психоемоционален комфорт. Всеки човек, получил такъв белег, може да се запише за консултация и безплатна процедура. Изискването е белегът да е скорошен и да е по-голям от сантиметър. Това е необходимо, тъй като тогава той ще бъде много по-лесно повлиян, много по-лесно третиран. Белегът трябва да бъде сравнително голям, над сантиметър, два. Един от основните критерии е пациента да бъде отдаден през целия процес, тъй като той е дълъг, правят се няколко процедури. Виктория е една от отдадените пациентки на дерматолозите. Заличава белега, за да се роди новото и аз. Новото аз е това, че вече знам, че дори да се случи нещо подобно, има начин то да се реши. Вече знам, че външния вид не е най-важен и че ако по някакъв начин преди човек го използва като бонус и като плюс за това, че изглежда добре, това е само една повърхност. В смисъл, най-важното е това, което има вътре в тебе и то привлича хората. Инициатор на кампанията за безплатно заличаване на белези е Асоциацията на пострадалите при катастрофи.